Здравейте, аз съм CamGamer и днес ще покажа този сайт на KeyMier. В него може да ви дават ключове и тези ключове да си ги добавяте в Steam акаунта. Така, например, идвате тук Discover и чакате да ви зареди много ясно. И тук давате платформа. Давате Windows или на която платформа сте. И си търсите тук игра или направо пишете тук на Search Games. Аз съм решил да ви покажа през 2016. Ето, Key Request съм дал аз. И като след като сте дали request за код, след време могат да ви пратят код от този сайт. И след като ви пратят този код, може да отнеме известно време, но след като ви го пратят, цъкате тук на Add Game или на добавяне на игра и Activate a product on Steam. Цъкате го и цъкате го, тук давате Next. Тук, че приемате правилата на Valve или на Steam, но който иска може да си прочете, доста са дълги, виждате. Но приемам правилата и тук, след като са ви пратили този код, тук отивате на MyCase. Идвате отново на MyCase тук и тук ще ви е кода. Копирате този код, който ще са ви дали, и след като копирате кода, се влизате в Steam акаунта и няма да е Pro Evolution, нали? Ще е код. Поставяте кода, копирате го от сайта, поставяте го тук в продукт код, давате Next и играта направо ви идва в your library. Тя по принцип, както виждате, тук ще ви покажа, струва 50 евро. Тези 50 евро на играта ще е като купена. Но в същото време ви няма да сте купили играта за 50 евро, а ще са ви дали ключ безплатно. И това ще е от края на клипа. Чао и до следващия път.